Продължаваме с гостите и продължаваме разговорите за 50-тият парламент на Република България. Мисля, че е по-правилно 50-то народно събрание, защото при мен в студиото е един от неговите председатели през годините, господин Михаил Миков. Добър вечер. Здравейте, господин Ковев. Добре дошли. И радвам на вашите зрители. Радвам се да ви видя с гръм влизате в нашето студио. Времето е така доста интересно днес и доста променливо. Само да кажа на нашите приятели и зрители, че сте представител на коалицията от партии Левицата, която е с номер 19, а вие сте водач в, как да го нарека, лидерския 25-ти многомандатен избирателен район и в 5-ти район в град Видин. И в двата района водач на листите. Как обаче ще се преборите с лидерите от 25-ти район? Ами, смятам, че политиката не е борба, да, а по-скоро конкуренция за доверието на хората. Mm-hmm. Хората са се отдръпнали от политическия живот, те не вярват на никого и затова избирателната активност е толкова ниска. От последните 10-15 години политическите проекти са на мода. Да. Бяха на мода в дясно, а сега се появяват политически проекти в ляво. Лидерски проекти, да се върнем към това, лидерите, което казвате. Да. Аз не смятам себе си за лидер. Аз съм родом от Кула Видинско. Същото време мисля, че добре познавам проблемите и на големия град. Защото тогава да съм ви живял... попитам, каква е разликата между двата района? Много са разликите. Освен чисто номиналната в броя избиратели и мандати, които се разпределят между политическите партии, във Видинско има къде да паркираш. В Любим вече няма къде да се паркира. Да. Сутрин, като дойдат тези хора, които идват на работа в София, паркингите се запълват и любимци няма къде да паркират. Разправят ми хора, които живеят там, че обикалят вечер, след като са работили 8 часа, след като са пътували сутринта 1 час на работа и 1 час обратно и търсят половин час, 40 минути къде да паркират. Хората, които идват от Перник, които идват от Божурище, от Костинброд на работа в София, те пък сутрин няма къде да паркират, за да хванат метрото и да влезат в столичния град. Те ще ви поставят такава задача, която е трудно изпълнима. И смятам, че тази задача не е само общинска, защото голяма е хвалбата на София с метрото. В същото време свързващите линии на транспорта са намалени, няма работници, които да обслужват градския транспорт. И това са огромни проблеми за хората, живеещи в София. Разликата е и в парите. Във Видин средната работна заплата е 1500 лева, в София 3000 лева. Този дисбаланс, тази диспропорция убива балансираното развитие на страната, обезлюдява нейната периферия. Видин, Силистра, надолу, Кърджали. Добре, аз като си спомням във Видин колко фирми имаше, заводи за гуми, за трикотаж. Всичко, всичко е ликвидирано. Всичко е ликвидирано. И Видастил, и Видахим, и Випом, която произвеждаше помпи за износ. Да. Всичко това е ликвидирано. И това е резултат на една политика през тия 35 години, доминирана в по-голямата част от десни политически сили. Една проста аритметика показва... Слушам ви, Една проста аритметика показва, че повече от 2/3 от този период е управлявала десницата. Тук в София целият период е управлявала десницата. Да. И много ми е интересно, като почнат да се занимават с левицата. Да. Политици, анализатори, десни, всякакви полудесни, непризнаващи десни, леводесни, защото вече има и такива, които казват, че няма ляво, няма дясно. За тях е важно да участват в управлението, във властта, в финансовите потоци. Така че левицата е формирование, което включва земеделци, земеделците от Александър Стамболийски, един традиционен коалиционен партньор на лявото. Тогава, когато БСП имаше капацитета да бъде центростремителната сила, около която да се събира цял един букет социал-демократи,
комунисти, всичко в ляво. И аз за това сега съм в левицата. Добре, аз имам един такъв въпрос. Кога за последно се явявахте на избори? Преди 10 години. Преди 10 години се явявах за последно на избори. И защо решихте сега? Защото смятам, че лявото трябва да бъде подкрепено. Защото смятам, че левицата е автентичният представител на интересите на мнозинството на българските граждани. С всичките и кусури. С всичките обвинения, че има стари лица. Не, то имаше, имаше и по-млади, но те се ориентираха към други политически структури. Да, тия младите са малко по-шавливи, ама това вече друг въпрос. Добре би било да бъдем заедно, но упоритостта, с която отстояваш лявото, е основното. И смятам, че тук е автентичното. При тази политическа несъстоятелност на БСП, която доведе до незавидното пето място за един такъв период от време, също, те... толкова, 7-8 години. Социологията и сега определя горе-долу същото място. Много трудно вече ще се излезе и много трудно, за БСП имам предвид, много трудно тя ще бъде центростремителната сила, която всички да се съберат. Да. Лявото ще се развива по друг път. Тук вече ще има равностойни партньори. Аз много се надявам, че ще бъдат равностойни партньори на идеи, а не на лични симпатии или на участие в едни или други избори за спечелване на някаква властчица. И затова съм в левицата. Смятам, че тя е... създава вече усещане за последователност, явява се на трети избори в този формат. Интересното е, че в левицата са не само бивши членове на Българската социалистическа партия. Да. Там има много нови хора, млади хора, които имат леви идеи. И те участват. Листата ни в 25-ти район имаме един артист от музикалния театър. Имаме музикален педагог. Втори в листата е председателя на Менса България. Да. Листата във Видин е една изключително добра листа. Там е познават всички. Участвали са и в местни избори. Такива хора като Димитър Велков, Ваня Ставрева, Йоана Ортова. Това е много хубаво. Но какво ще направите във Видин? Какви са вашите планове, за да се така рестартира малко икономическия живот в този регион? Видин има един голям проблем, но той е проблем на целия Северозапад. Тунела Петрохан. Да. Разбира се, и Е-79. Още когато започна строителството на Дунав мост, в сключения договор предвидихме, това стана по времето на тройната коалиция, предвидихме, че двете страни се задължават средствата от... докато се изгради моста, да изградат подвеждащата инфраструктура. Да. В момента на Дунав мост се чака по едно денонощие. Опашките от камиони стигат до 12 км. Шофьорите живеят в едни отвратителни условия. Няма туалет. Да, и всичко това е... нали направиха някакъв паркинг, на който да чакат? Еми там има един паркинг, който ги вкарват на сила едва ли не, за да си плащат на час прома. Това е малко поредната така далавера на този паркинг. Естественно, държавата не може да осигури нормално бързо преминаване. Било... Защо трябва да плащат на този паркинг? Би трябвало държавата да организира паркинг. Да. Това е разбирането на неолиберализма, на десницата, която има едни са по-десни, десно-консервативни, другите са либерали. Тяхното разбиране е, че всичко е бизнес. Във Видин няма достъп до здравеопазване нормално. Видинската болница е в трагично състояние. Последната голяма инвестиция беше по времето на кабинета Орешарски. Аз тогава бях председател на събранието. Там беше въведен в действие най-модерния ангиограф за сърдечно-съдови инвазивни процедури в България. И слава Богу, сега на него се крепи държавната болница. Но без премахване на статута на търговски дружества на държавните болници, няма как държавата да подпомага здравеопазването в такива региони, като Видинския, като Силистра, като провинцията. Няма как държавата да осигури борбата с инфекциите по време на ковида. Се установи, че във Видин има закрито инфекциозно отделение. И няма къде да се сложат болните от ковид. Да. Нашата държава е много така, да не кажа някоя дума,
некоректна, като че е оглупяла, тя гледа само в момента, гледа само какво има печалба от него. Левицата предлага други решения. Предлага по-дългосрочни политики, предлага много повече справедливост. Ние отстояваме позицията за прогресивното облагане, защото неравенствата в България са достигнали най-върхови равнища в Европа. Добре, нека не забравяме, че водещите държави са с прогресивен данък. Ами, ние това не го виждаме, защо така? Плосък, нисък данък има в балтийските страни, в Русия и в България. Ама защо българските избиратели трябва да плащат, примерно, един човек с заплата 1000 лева, да плаща 10%, колкото плаща един човек с огромна заплата? Ами, защото това е в полза на тези, които имат, вземайки от тези, които нямат. За да могат тези да подпомагат обществото и избори. Обществото ни се разслоява. Хората смятат, че живеейки индивидуално, те вече не вярват на никого, не вярват, че държавата може да бъде тяхната държава. И затова е ниската избирателна активност. От това се ползват тарикатите, които режисират процесите, които купуват гласове. И при ниската избирателна активност купените гласове определят представителството в Народното събрание. Защо е необходима подкрепата за левицата? Защото левицата е срещу войната и прякото намесване на България и участие в тази война. Виждаме, че все повече европейски политици говорят за пряка намеса с войници в Украина. Те не си дават сметка, че ние сме на прага на ядрена война. Не си дават сметка, че такъв тип политика, която поставя войната и печалбите от войната на първо място, а не преговорите, дипломацията и политическите решения, в условията на натрупани ядрени арсенали, могат да доведат до едно крайно така, какво да кажа, апокалиптично явление да разрушим земята, себе си, да се убием, да така се самоубием. Да. Тази печеливши от ядрена война няма. Но какво получават хората от Видин и от 25-ти район столицата, ако гласуват за левицата? Ще получат. Какво ще получат? Откровено поставяне на техните проблеми в Народното събрание и не само. Ето, например, това, което се случва в такива големи квартали като Люин, то не е квартал, то си е направо един град. И то не е малък. Това, което за последните 6 месеца новия кмет е издал 12 разрешителни за строеж. Там зелените площи все повече и повече изчезват. Все повече трябва да се мисли за разширяване на София към Божурище, за изграждане на промишлена зона. Какво ще получат? Ще получат едно нормално артикулиране на истинските проблеми. Защото там живеят обикновени хора. Там не са баровците от скъпите квартали. Да. Така че тези хора заслужават друго отношение. Апропо, същото е във Видин. Повече държава, повече помощ на здравеопазването, истинска демографска политика и политика срещу регионалните дисбаланси. Извинявайте, господин Миков, но държавата не е добър стопанин. Държавата не само, че не е добър стопанин. Държавата някак си се разбира само като власт. Да, това ни убеждаваха дълго време, да. Държавата трябва много по-сериозно да се ангажира в решаването на тези проблеми, които унищожават, разбиват. Видинския регион обезлюдява. Въпреки прекрасния Дунав мост, който беше построен, пътя между Видин и София за всеки, който дойде, се превръща в кошмар. Искаме България да бъде в Европа, а всичко, което се случва, е като че ви обратното. Искаме метрото да бъде удобство за люинци и за хората от Надежда, а същото време отсъствието на отвеждащ транспорт отново им създава същите затруднения, само днето едни стотици милиони са хвърлени, а пак времето е същото. Мисля, че това трябва да се решава. Този път ние трябва да забравим тази мантра, че нищо не зависи от нас и повече хора да отидат да гласуват. Аз разбирам хората, които са отчаяни от участието си в изборите. Разбирам, че много често им
иде да псуват всички и за всичко. Но същото време апелирам към тях да преценяват повече с разума, отколкото с емоцията си. Повече с съдържанието на това, което им се казва, отколкото с хубавите снимки по билбордовете, накачени тук много и там. Много има напоследък. Много има един билборд, само да кажа на гражданите, че за 14 дни е около 2000 лева. Да. Като пътувате, скъпи любимци, от Обеля, от Овче купел, от Красна поляна до центъра и се връщате, броете билбордовете и смятайте по 2000 кой с какви пари участва в кампанията. Така е, да. Не само тук, и страната е така. Вие и също страната, пътувате. И страната, за лято. Да. Аз постоянно пътувам между Видин и София. Да. Имаше много знакови фигури в левицата. Защо така се отдръпнаха? Е, не са били толкова много. Имам предвид Майя Манолова. Да, е, Майя Манолова е сега знакова. Знакова, колко па да е знакова, така е решила. Да. Да е жива и здрава. Ползвам вашия ефир да я подсета, че трябва да върне паролите. Моля? За Инстаграм. Какви пароли? Тръгва си Майя и взема паролите за Инстаграм, които са на левицата. Да. И сега издирваме, ще й пуснем куче, граничарско куче да издирва и там нейните пиари да върнат паролите, защото в момента избирателите се заблуждават. Стоят в Инстаграм едни хубави снимки на госпожа Манолова и пише номера от предишните избори 14. И особено младите хора, които се информират от Инстаграм, от ТикТок, се заблуждават. И се опитваме да се свържем, търсиме. Те се ушумоляват. Тази работа ще е решима, ама нали после ще се обединяваме. Не дейте да правите такива, има ли, такива дребни, ефтини номерца. Има ли вариант за обединяване? Вижте, вариант винаги има, когато е на принципна основа. Когато става въпрос за прогресивно данъчно облагане. Когато става въпрос за балансирано регионално развитие. Когато става въпрос болниците да не са търговски дружества, за да може държавата да подпомага там, където търговският принцип с фактурите не може да осигури достъпно здравеопазване. Имаме още ето това, да. това са принципите за обединяване. Всичко друго е приятелска далавера. Обаче вие в 25-ти район се изправяте срещу Корнелия Нинова. Е, не само. Господин Борисов е там, господин Слави Трифонов е там. Въобще сме си една прекрасна компания, но нека повече от тези наричащи ви така определени като лидери хора да походят, да видят как са застроени хубаво зелените площи на Люлин. Да. Да се качиме на градския транспорт, заедно да се качиме. Да се види колко време се чака за довеждащия транспорт до метрото. Да се види какви са проблемите на хората с газови автомобили, автомобили на газ, когато им се казва ти не си евро, еди, кое си нямаш да ходиш в центъра. Добре, аз преди да ви благодаря, да ви помоля да кажете номера на бюлетината. Номера е 19. Да. Номера е 19, левицата е с него. Ние разчитаме на подкрепата на живеещите в 25-ти и в 5-ти Видински, пък и в цяла България на хората от левицата. Гласувайте умно, гласувайте за повече справедливост в политиката. Благодаря ви. Благодаря ви и аз. Купуването и продаването на гласове е престъпление.